Исус 11 глава от посланието към евреите. Главата, от която се говори за вярата или за героите на вярата. Втора част. С вяра Авраам послуша, когато бе призован да замине за мястото, което щеше да получи наследство, и тръгна без да знае къде отива. С вяра се засели в обещаната земя, като в чужда, и живя в шатри, както и Исак и Яков, наследниците, заедно с него на същото обещание. Защото очакваше града, който има вечни основи, чието архитект и строител е Бог. С вяра и сама Сара доби сила да зачене в преминала възраст, понеже чете за верен онзи, който се бе обещал. Затова само от един човек, и то за Мартвел, се народи множество, колкото небесните звезди и като крайморския пясък, който не може да се изброи. Всички тези умряха в вярата, тъй като не бяха получили изпълнението на обещанието, но ги видяха и приветстваха отдалеч, като изповядах, че са чужденци и пришелци на земята. А онези, които говорят така, явно показват, че търсят свое отечество. И ако наистина са имали на ум онова отечество, от което бяха излезли, намерили биха случай да се върнат. Но сега желаят едно по-добро отечество, т.е. небесното. Затова Бог не се срамува от тях да се нарича техен Бог, защото им е приготвил град. С вяра Авраам, когато го изпитваше Бог, принесе Исак в жертва. Да, този, който беше получил обещанието, принасяше единородния си син. Този, комуто беше казано: по Исак ще се именува твоето потомство. Като разсъди, че Бог може да възкреси от мъртвите, откъдето и го получи обратно, като преобраз на възкресението. С вяра Исак благослови Яков и Исав, даже относно бъдещите неща. С вяра Яков на умиране благослови всеки от Йосифовите синове и се поклони на Бога, подпирайки се върху края на тоягата. С вяра Йосиф на умиране спомена да изнесат за излизането на израелтяните от Египет и даде поръчка за костите си. С вяра, когато се роди Моисей, родителите му криха 3 месеца, защото видяха, че бе красиво дете и не се бяха от царската заповед. С вяра Моисей, като стана на възраст, се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда с Божиите люди, а не да се наслаждава за кратко време на греха, като разсъди, че укорът за помазаника е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. С вяра напусна Египет, без да се бои от царския гняв, защото издържа като един, който виждаше невидими. С вяра установи паската и поръсването с кръвта, за да не се допре до тях онзи, който погубваше първородни. С вяра израелтяните минаха пред Червено море, като по суша, което се опитаха египтяните и се издавиха. Чрез вяра ерихонските стени паднаха след седмократно обикалено около тях. С вяра Рав блудницата не погина заедно с непокорните, като прие съгледвачите с мир. И какво повече да кажа, защото не ще ми остане време
да приказвам за Гедеон, Барак, Самсон, Ефтай, за Давид, още за Самуил и пророците, които с вяра побеждаваха царства, раздаваха правда, получаваха обещания, затваряха устата на лъвове, угасяваха силата на огъня, избягваха острието на меча, от слаби станаха силни, ставаха храбри в битка, обръщаха в бяг чужди войски. Жени приемаха мъртвите си възкресени, а други бяха мъчени, защото за да получат по-добро възкресение, те не приемаха да бъдат избавени. Други път изпитваха подигравки и бичуване, а още и окови и тъмници с камъни биваха убити, с трион претрити, с мъки мъчени, умираха, заклани смет. Скитаха се в овчи и кози кожи и търпяха лишения, бедствия и страдания. Те, за които светът не беше достоен, се скитаха по пустините и планините, по пещерите и рововете на земята. Но всички тези, ако и да получиха да се свидетелстват добре за тях поради вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанието, защото Бог бе промислил за нас нещо по-добро, да без нас да не постигнат съвършено. След това то и ние, като сме заобиколени от такъв голям облак свидетели, нека отвърлим всяката гота и греха, който лесно ни оплита, и нека устоявайки изминем предстоящето ни поприще, като гледаме на Исуса, начинателя, усъвършител на вярата ни, който заради предстоящата му радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. До тук. Добре, сядайте. И 12-та глава няколко. Една стих. Кое? 12-та глава, 2 стиха или 3 стиха от глава. После ще я повторим, нали ще продължим, защото ето те не можаха да получат обещанието, а го получиха заедно с нас, които приехме изкупителя, за да бъдем оправдани и заедно с тях. Така, говорим за вярата. Вече ние вчера говорихме за вярата. И днес ще говорим за вярата. Вярата е даване твърда увереност за неща, които не се виждат, за които се надяваме, че да ги получим. Защото ако се виждат и ако знаем за тях, то вече не е вяра, а е знание. Ние получаваме знание за Мойсей, получаваме знание за Авраам, получаваме знание за Исус, получаваме знания. А вярата е, без да сме видели, без да сме усетили, без да сме разбрали, да вярваме на думите на Божието Слово. Да вярваме думите на Бога. Защото ако не вярваме, казва апостол Ян, тогава го правим лъжец. А той иска да му вярваме и ние сме свидетели понякога, когато говорим и ни кажат това не е вярно, че ни оскърбяват и ни правят лъжци. И това нещо се случва с мен, често се случва, когато свидетелствам за нещо, сега това не е вярно. Аз съм свидетел, аз съм го видял с очите си и съм свидетел на това, което го свидетел. Но хората казват, това не е вярно. Или това е невъзможно. Разбира се, че е невъзможно за човеците, но за Бога е възможно. И затова тук апостол ни дава един облак от свидетели, които са вярвали в това, което за човеците е невъзможно и са го получили. Авраам,
Възможно ли беше той на 100 години, жена му на 90 години, по-човешки? Невъзможно е. Обаче за Бога е възможно. Другата година се роди Исак. И ние сме свидетели за неща, които хората говорят, че е невъзможно, специално лекарите, и се оказва, че е възможно. Нали, лекарите казват, че тая болест е неизлечима. Ние сме свидетели за Елена Занкина, за която лекарите казаха, че тя е болна от рак на кожата, болна е от диабет и не е възможно да бъде изцерена. Но само след една молитва тя беше изцерена и много пъти ходеше при своята лична лекарка и тя й доказва, че не е изцерена. Тя да повярва, че не е изцерена. Години наред. Но когато й правиха изследвания на захарта, 5-1, 5-2, 5-3 и се наложи един път лекарката се заинатила и писала 15. Обаче тя чува глас. Иди в съседна другата политика, клиника да ти изследва кръвта. Отива в другата политика, 5. Невъзможно. Ние сме свидетели, аз сто ще говоря и за това, че може би около 10 или 15 случая, когато няма как да го отречат на жени, които са били 7, 10, 12 години, не са имали деца, лекарите казват, невъзможно е, един, този случай, вие го знаете, Елия, 8 години, и лекарите казват, 0% възможност за забременяване, 0%. И тия жени забременяха, родиха момчета, момичета, ето го, Теодор го донесе, Елия тук, представи го, ето го, 0% забременява. И други са идвали тук, и те си от Хисара и от Германия няколко души, за които и сега имаме отново, ви го казвам това пример, след като е видял дядото фактически на младете, което се роди, сина му нямат деца доста време, той вижда това свидетелство на Елия. Обажда ми се по телефона, може ли да се помолите и за моя син и моята снаха. Много време нямат деца. Ние се молихме и преди 2 седмици той се обажда. Брат Петре, имаме голяма радост, родини се, внуче. Невъзможното, което лекарите са казвали, трябва да изрежеме всички вътрешни генетични генетали там на тия жени, защото иначе ще умрат, тия жени раждат здрави, прави дечици. Това, което за тях е невъзможно. Ние с Пламен сме свидетели за едно изцерение, не само за едно, за други изцерения, но специално за сестра Пенка от Ямбол. Лекарите казват, че е невъзможно, защото в главата има голям тумор. По никакъв начин не може този тумор да изчезне, освен по оперативен път. Но ние вярвахме, че може да изчезне тумор, защото за Бога всичко е възможно. А нейният мъж не вярваше, той каза, че той беше военен. И казва, аз съм военен и съм свикнал да изпълнявам заповеди. И аз ви обещавам, че ако тумора изчезне от главата на жена ми, аз ще капитулирам и ще повярвам. Помням си, че беше 9 май. Не, 9 март. На другия ден ние се молихме с брат Пламен за тая сестра, сестра Петранка. И сестра Пенка вижда, че от главата излиза една змия. От небето се спуска една ръка, хваща змията, стиска за главата, тя се мята в ръката и умира. И аз си казах, сестра,
честито и целени. На другия ден те бяха си купили отцветител, който струваше 8 долара. Аз си спомням. Отцветител, за да им бият отцветител и после като е оперират да виждат къде е тумора. Биха и отцветител, но тумора го нямаше. Лекарите се очудиха и казаха разваленния скенера. И я качват в една линейка, я карат в военна болница, нали, тя свидетелстваше там, че те са казали, слушала ги, абе имаме една пациентка тук за операция, обаче не е развален скенера и не може да видим къде е тумора. И я качват, закарват я там, слагат я на другия скенер и там тумора го няма. Изчезва. Как стана? Не знам. Нито аз, нито Пламен сме изцели. Ние само се молихме. Кой е цели? Ръката отгоре. Коя е та ръка? Божията ръка. Божията ръка я изцели. Но ние сме свидетели на такива неща. И така с вяра, сестра Фенка повярва и тръгна и цяла България да обикаля и да свидетелства за нейното чудесно и царение. И не само това. Знам, че сега се намират хора и проповядват, и ние сме свидетели. Не са важни и царенията. Не са важни ли, когато се разборее детето ти, или жената, или баща ти, или майка ти, ще видим дали не са важни. Ако не беха важни, Господ щеше да каже. Не са важни и царенията, важно е да си спасите душите. А доведоха при него, още в четвърта глава, Матея казва, много болни от всякакви болести, хванати от бесове. И с една дума изгони бесовете и цари всички болни. Нали не е важно? Защо ги цари? Важно е. Ние знаем, че е важно. И ето ни насърчава Божието Слово да вярваме в неща, които според човеците са невъзможни. Според човеците. За себе си аз имам едно свидетелство, което съм ви разказвал, че точно когато беше войната между Египет и Израел и нашите медии бълваха хули против израелтаните, че те били империалисти, не знам какви били, и беше невъзможно, невъзможно аз да отида да видя място, където Господ Исус Христос е живял. Аз си помислих само, не съм бил ни на колене, ни съм се молил. Господи, искам да видя едно място, където ти си го гледал с твоите очи, когато си бил на земята. И по това време Господ направи така, използва сега срещу мене. Не, Тодор Живков не те е пратил там. Тодор Живков не ме е пратил. Обаче Бог използва Тодор Живков да отиде на приятелско посещение в Египет. Използва президента на Египет да го заведе при 7 мотокара, които са дошли от току-що са ги товарили от пристанището и не работят. Използва генералният директор на Балканкар да се обади на директор и да кажа веднага преди един техник, защото не знам какво ще ни правят. Използва директора на 6 септември, който ми каза преди това един ден. Извикаме и каза, искам да ти кажа нещо, кажи, шефе, ами искам да ти кажа, че ти си болен, вика от шизофрения. Само за това ли ме извика? Само за това те извика. Да отида ли да си гледа? Иди си гледа работа. Дъщеря му се разболява от шизофрения и самоуби. Той същия директор ме прати в Египет. За да видя мястото, където Исус е бил, когато е бил с Йосиф и Дея Мария 3 месеца и половина, когато Ирод беше решил да убие
младенеца, но не успя. И ето отидах там и видях място, където той... Един път отидах, след това още един път, защото първи път не обърнах внимание. И когато видях това място, сънува Господ Исус Христос, че идва от пустинята, аз съм на брега на реката Нил, той идва до мене, много сериозно ме гледа и казва, прегради реката. И аз си казвам, ле, тая река, сигурно цял живот ще я града. Как ще преграда такава голяма река? Представете си, тя е по-голяма от Дунав. Обаче вземах един камък, върлих в реката, той цъмбурна там в реката. Той стои до брега и ме гледа, облечен в снежно-бели дрехи. И като се обърнах и вземах още един камък, за да го хвърля в реката, видях направен мост над реката. Той ми показа с ръка да върва, тръгне с него и с него заедно отидахме в Йерусалим. И по-късно отидах и в Йерусалим. Невъзможно беше по това време, когато нашите бълбаха огън и жупел против евреите, нали аз да отида да видя това място. За Бога е възможно. Макар че като отидахме в Котел, там има един брат Баро, който прехвърля нашите предавания. Той си има там кабелна телевизия за Северна България. И ни покани на гости и каза, брат Петре, искам да те попитам, но моля те, питам те Божието ми да ми кажеш истината. Наистина ли ти не си служител на държавна сигурност? Ама наистина ли съм служител, бе, Бали? Аз съм един обикновен монтьор, проповедник. Нито съм някакъв пастир или владика или нещо. Бог ми каза да проповядвам Евангелие. И той, който ме води, ме праща тук и там и казва, иди там, направи това, иди там, помажи цветанка, за да изцеля от рак. Нали? Иди там при Здравка Петрова, защото е парализирана, да я вдигна. И той върши всичките тия дела, но ние трябва да отидем и да сме покорни. И всичките тия неща стават с вяра. Не може без вяра. Не може без вяра да се получи изцеление. И затова не е само изцелението, но и всичките другите дела, които са вършени от Божия народ, съвършени чрез вяра, чрез упование на живия Бог, че Той е мощен и силен. И ето аз съм свидетел, колко хора се опитвали да ме свалят от авона, да не проповядвам. Един от тях беше, знаете, казвал съм го случая, дома ми се обажда по телефона, казва, ей, на тебе кой ти е дал право да проповядаш? Викам, Бог, ще ти дам аз на тебе един Бог. Слизай от авона. Знаеш ли с кой разговаряш? Знам, с некой антихрист или комунист. Ще видиш ти един антихрист. До септември слизаш от авона. През септември няма да пропадаш. Знаеш ли кой се обажда? Не знам. Аз съм Иван Желев. Началник на комитета по вероисповеданията и ти забранявам да проповядваш. Викам, няма да стане. Как така? Ама няма да стане, защото Бог ми е казал да проповядам, а ти си един човек. На другия ден излезе в пресата, че Иван Желев е бивш агент на държавна сигурност и го свалиха от дирекция по вероисповеданията и служиха друг човек. Кой го прави? Аз не го направих. И хората си мислят, че имам някаква власт. Иди на зъбчето и кажи. Влез там и кажи на зъбчето. Тодор Енчев да слезе от афона. И те се развихриха срещу мене. Никога няма да слезе от афона. Той няма да слезе. Бог каза да слезе.
Виждам брат Борис, той, те са баджанаци, във влака и се зарадвах, че до София ще пътуваме заедно, те в Стъргел има кавила. И сега сигурно има. Продадоха. А? Продадоха. Продадоха ли? Да, затова не съм ги виждал повече. И се зарадвах и той, те ли бе, ти си казал, че баджанаха ще влезе от дома, но това никога не има да стане. Брат Борисе, ако аз съм казал, може да не стане, може и да стане. Но ако Бог е казал, ще стане. И стана. Слезна от тамбур. Слезна от тамбур. И за други пастири ми е казал, иди им кажи там на Бургас, на пастир, той е пастир, че трябва да слезе от дъбона. И той слезна. Той не искаше да слезе, разболя се и слезна. Защо? Аз не знам. Кой го прави? Бог. Когато имам такова откровение, не ме интересува ни цар, ни господар. Защото Бог запазва авторитета ти и те пази жив и здрав, когато изпълниш неговата дума. Дойде директора, доведе един мъж в бригадата и казва, той е човек е монтьор, искам да го обучиш, да го подготвим, сервизен техник, да го пращаме в чужбина. През нощта Господ ми говори и казва, той е монтьор, е капитан от контраразузнаването и му кажи да се покае, защото ако не се покае, на тебе ти е казано, отидеш да кажеш на един свещеник. Ако не се покае, ще умре от инфаркт. Той е извършил две убийства и ако не се покае, ако не каже милост Господи, ще умре от инфаркт. А това беше по времето на комунизма. Да отидеш да кажеш на един капитан от контраразузнаването. Ти си такъв, такъв. Отидах и му казах, може ли да поговорим с вас? Може. Айде тук да седнем между струговете. Седнахме между струговете и му казвам. Случвало ли ми се е да сънувате сън? Да, много пъти и моите сънища имат вече, знам как се изпълняват и се изпълняват това, което сънувам. Ами викам тая нова сънувах сън, че вие не сте никакъв монтьор, вие сте капитан от контраразузнаването и сте пратен лично заради мене да ме наблюдавате и да ме следи. Той се ядоса и вика, аз във сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. И викам, да, ама този Бог, в който ти не вярваш, ми каза, че си извършил две убийства и ако не се покажеш, умреш от инфаркт. И той каза, значи и другия умрял. Значи и другия умрял. И за съжаление не повярва, не се покая и умрял от инфаркт. Отиде си. Жал ми е за това. Не се радва. Но по това време, нали, ядосаха се тогава срещу мене, извикаха му държавна сигурност, имаме хиляди начини да те ликвидираме, ти за къв се види, 7 години затвор, ще те пратим в затвора. И голема работа, когато ме пратите в затвора. Затвора има храна, облекло, квартира, отопление. Аз за това работа. Моите пари от 200 лева заплата отиват за отопление, осветление, храна и облекло. Това е. Какво като ме прати там? Там ми осигурят и квартири, отопление, осветление, всичко ми осигурят. Ама там ще ми работи, тук работа и там работа, няма страшно. Разбирате ли какво става, когато живееш с вяра? И най-важното е това, че Господ не се шегува, когато те праща некъде, той е цар на царете и Господ на господарите. И сега той е майор от държавна сигурност, ще видиш, аз те пратя в затвора. И само след няколко месеца излезна в един вестник, две страници, майор Николов, осъден на 5 години затвор. И на Панчо един приятел, който работеше в Пето район, помниш ли? Как се казваше, бе? Така имаше пъпки по лицата. Брат му работеше. Брат му работи там. Обаче той ми каза, вика, вярно е. Майор Николов го осъдиха и аз го питам, защо ще ме осъдите? За дейност против държава.
и го осъдиха за дейност против държавата. Точно за дейност против държавата. 5 години. А тук идва един брат Иван, е там некъде седа, със Цецо е приятел, и се оказва, че той е от техното село и знае историята и казва, осъдиха го, обаче той си живее на село, така е с присъдата, че няма право да мърда там от селото, да живее там и да си и да изкара 5 години. Това го прави всемогъщия Бог. Кой съм аз? Никой. Един монтьор. Един монтьор, син на ковач. На ковач, основна професия на баща ми е ковач и втората му професия е инструктор по автомото дело. Инструктор на тия в казарма. Какво можеше той да ми направи, да ме защити или някой родина? Никой не може да ме защити. Ама Господ ме защитава, защото ако нещо каже Господ и ти каже, иди го кажи, иди, не се бой, защото върви с вяра, върви с вяра, защото Господ иска да те употребява. И тия примери са ни дадени за това, да ходим не с виждане и не с доказателства, а с вяра, защото като го виждаме, това вече е знание и то не е вяра. А Бог иска и се радва, небето се радва на ония, които проявяват вяра. Спомнете си колко пъти Господ Исус Христос казва на някои, които са били изцелени, твоята вяра те спаси. И тая жена, която беше кръвотечива, се докосна до него и кой се докосна до мене? Тя се оплаши. Апостол Петър казва, наставниче, народът те гнети, а ти казваш, кой се докосна до мене. Некой се докосна до мене, защото усетих, че вяра излезла от мене. Това сила излезла от мене. И тя вече е разкрита. Аз, Господи, прости ми. Жено, твоята вяра те изцели. Оная жена, на която дъщеря й беше болна, припадаше. Помоли се Исус и каза, не е редно да вземеме хляба от децата и да го дадеме на псетата, на кучетата. Да, Господи, но и кучетата се хранат с трохите, които казват, падат от трапезата на децата. Жено, голяма е вярата ти и ти си, дъщеря ти е здрава. Разбирате ли, вярата е тая, която върши чудесата. Без вяра не може да се угоди на Бога. Ето и днес имахме една, дойде една женица, болна, бучка на гърдата. И аз си казвам, вярвай Господ, че ти изцели, тя повтаря едно и също. Дано. Викам, няма дано. Дано не е вяра. Кажи амин, да бъде. Но така са научени хората. Не знаят нищо. Направихме отричане по мирния договор. Учителка, бивша учителка. И народа ни е обезверен и тя ме пита, защо България е стигнала от такова морално падение? Защо България е стигнала от това беззаконие? От това грабителство и така нататък? Защото се отказахме от Бога. Вика вие там, аз чела ми е книгата нещо и каза, пише там, че сте учили вероучение, аз съм на 79 години и не съм учила вероучение. Викам, аз съм учил до 4-то отделение вероучение, а във първи клас идваше свещеник след часовете и който желаеше, учехме вероучение. Тя на 79, значи с 4 години по-малко от мене, не е учила вероучение и затова казвам, народът е обезверен, не вярва в Бога, идват шамари един след друг и ако не се покаяме, греховете си ще погинем. Оттам е проблема, защото гледах вчера за тия добродетелни мъже и жени, които са помагали на България.
Те са помагали на сирачета и са ги пращали по чужбина, които са добри ученици, са ги пращали на техни разноски да завършат, да учат и като се връщат, идват тук в България и образовани, и вярващи хора, и благодарни на тия техни добродетели. Между другото и моята майка е учила в такова училище, защото дядо ми е бил убит на фронта 12-та година и това училище е било поддържано със средства на царицата. Тя е плащала това училище, стопанско училище, да учат такива деца сирачи. И хората са били добродетелни, едни от други са виждали и примери са виждали. А сега примерите са кой повече да граби. Е, не може. Тия примери и сега са забравени тия неща. Забравени са. Кой от нас знае за братята Георгиеви, които са изградили университета тук. В този университет са го направили за моя българския народ да се обучава, да се учи за това, което Петър Берон е направил за възпитанието, написал е буквара, пращал е деца, български момчета и момиче да учат по чужбина на техна сметка. Толкова са били тия хора добродетелни, давали са средствата си да може да помагат на хората. Защо? Защото са търсили друго отечество, защото са знали, че това е една добра основа за бъдещия град, както тези, за които ние прочетахме, че те са уповавали, че ще наследат това отечество, на което Господ им е говорил. На това уповаваме и ние, че не тук на земята ще оставиме, нали, това, което го оставиме, то ще остане на земята. Но това, което се даде за Божието дело, каквото ще да е, малко, голямо, това ще остане. За това нещо ще има награда всички ония, които отидат, които благовестват, които заведат една душичка при Исус, да се спаси, да се спаси тая душа. Днеска сутрита ние с нощи се молихме за Нора, защото имаше проблеми, баба е много тежко болна и тя казва: благодаря на Бога, поздравете, поздрави църквата там за това, че се молихте. И, нали, тя е чела на баба си там от Лука, първите глави за Рождество Христово и за кръщението на Исус по-натам. И тя имала проблеми Нора, но като отвика от снощи, може би към 7-8-8.30 усетих, че всички тия проблеми изчезнаха, възстанови ми се здравето, добре съм, благодаря на Бога. И както е четела на баба си, тя е много тежко болна, 3 инфаркта, парализирана е. И казва: изведнъж баба ми вика: Норе, какво? Един гълъб. Какъв гълъб? Ма ето го тук в стаята. Ма какъв гълъб, бе, нема гълъб. Ма не го ли вижда, ето мърда си главичката, вика, и ме наблюдава. И казва: а точно тогава и е чела за гълъба, който е слезнал върху Господ Исус Христос, когато е бил кръщаван в реката и се е чул глас от небето: Той е моя възлюблен син, в който е моето благоволение. И вярвам, вика, че Господ докосна баба ми, и баба ми повярва, започна да по-рано не искаше да слуша. Въобще. Въобще не искаше да говори, да слуша, но като дойдат болестите и страданията, така си го разбирам аз, нали? Не от Библията, не съм го прочел, но като дойдат страданията, почвата се разорава. Тя е разорана почва. Това съм го разбрал от моите роднини. Защото като им говоря: абе, не ми ги говорите, това са устарелирал. Като се разболеят и се разболеят от рак или нещо такова и почвам да им говоря, тогава слушам.
Тогава са готови и слушат. Така и бабата на Нора сега е готова, а преди аз и се моля. А сега Господ да я докосне, той е мощен и силен да и цари, тя е с... от доста време с един бъбрек и той почти не работи, с три инсулта. И сега ме пита какво означава гълъба, дали няма да я прибере гълъба, да я... Ами, може и да я прибере, ама идва Святия Дух, за да я изпълни, за да я очисти от греховете й. И ние ще се помолиме сега за тая жена, Марийка се казва, Господ да й прости греховете, да смени над нея, ако си я приеме, да я приеме, да си отиде в този града на Бога. Града на Бога, защото преди това тя имаше видение и сънуваше разни такива чудовища, които беха дошли, за да я взимат. Но сега ангелът дойде, когато, когато повярваме. Когато повярваме на това слово и затова трябва да го четеме. Не да вярваме някакви... Немам нищо против традицията на православната или католическата или на евреите, но ето тая Хилда, която е еврейка, им говори ми по скайпа и казва, викам, ходиш ли в синагога, ходиш? Какво правите в синагога? Ами има разни омивания, разни такива обряди, сега се яде това, па после се яде това, па после се яде царавици, па не знам какво се яде. И вика, само с това се занимавам. Тя идва тук с майка. Но при вас вика е друго, бе, вие говорите за Бога, вие говорите и се молите и там нещо при вас е живо. Тук при нас е само теория някаква. Не, че имам нещо против синагогата, не, че имам нещо против традициите, но нема полза от традиции без вяра. Казвам го не, че злораствам за той наш президент, покойния Бог да го прости, да му прости това, което е съгрешавал срещу СДС и други там, Желю Желек. Получи три библии, му дадаха една след друга, библии му дават хората. И той накрая каза, вижте какво, уважавам, почитам традициите на Българската православна църква, изобщо на православната църква. Но искам да ви кажа, че не вярвам на никакъв Бог. Нема полза от такава традиция, в която ти не вярваш в Бога. Традицията има значение само оживотворена чрез вярата в Бога. Такива са били традициите на евреите и на тия евреи, които ние сега ги прочетахме. Които са стояли твърдо във вярата, които са предпочели да ги режат с тривони, да ги избият с камъни, но да устоят във вярата, защото много от пророците са били избити. Иисус казва, кръвта, от кръвта на Авел до кръвта на Захария, когато убихте между жертвеника и храма, тая кръв вика за отмъщение и това поколение, от това поколение ще бъде изискана тая кръв. Така че и в България има избити такива християни, които не са искали да се поклонят на Антихриста. Убивали си ги по много жесток начин. Около 200 православни християни са избити. И когато някой евангелист говори подигравка за православните, той хули тия 200 мъченици. Избити са по най-жесток начин. Убивали си ги с лопати, с кирки, с дървета, без да ги застрелят. Мъчени са ги. Откажи се от вярата си, няма да се откажа. Те са устояли. Същото е историята и с пастирските процеси. Обвинения, измислени обвинения. Защо си подарил някакви пари, там 100 лева на някоя вдовица или сирача? Ви подарил съм, защото ти си искал да ги купиш за вярата. Не съм искал да ги купа, а просто хората ми заруват и им дадох тия пари. Затова ги съдих и за други подобни дела. Или пък ги съдеха, или гонеха и арестуваха за това, че са проповядвали на деца или на юноши или на младежи. Защото в комунистическата конституция втория член гласи, възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията.
не на държавата, на партията. Макар че и да е и на държавата, пак не е редно. Когато децата на Пламен беха на 6 години, аз си спомням, той може да е забрал. Викат го децата му да отидат на училище, той каза, а не съм съгласен. Нека да си пораснат, да поживеят, от се да има да учат цял живот. До 7 години. Моля? Викам, не на 6, а на 7 години да тръгне. Да са на 7 години, една година е, какво толкова. И те му казали, децата не са твои. Пламен скочил. Как не са мои, бе, твои ли са? Как не са мои тия деца? Какво беха ти казали? Децата са на държавата. Принадлежат на държавата. Децата принадлежат на държавата. Защо? Защото възпитанието на децата принадлежи на партията. И това възпитание, виждате докъде ги докара. И затова оттам са и тия децата не знаят, децата не разбират, децата не вярват. Не вярват ли децата? Помните ли едно дете, Самуил? Помните ли за това дете? Самуиле, Самуиле! Тича при свещеника и вика, защо ми викаш? Не съм те викал, леги да спиш. Самуиле, Самуиле, пак тича, защо ме, ти ме вика? И свещеник са, или са го усети. Казва, ако пак те повиха, кажи, говори Господи, защото слугата ти слуша. Какъв беше това слуга? За 7 години. Слуга. Употреби ли го Господ? Употреби го да пред... И то много сериозно такова предупреждение, че синовете му в един ден ще загинат. Ако тия синове не се покажат, ще загинат. И той какво отговори? Той е Бог. Прави каквото си иска. Той е Бог. Може ли да направиш нещо против него? Аз чета сега Ездра, 3 глава. Нали, пише там. Тя не е каноническа, тя е взета от католическата Библия. Нема я в еврейския превод. Нема я в еврейския превод. И там пише какво има да стане в последно време и то става точно сега. Това става. Ще се явят, ще се раждат много деца с проблеми. Много. И вие знаете колко деца има в България. Защо? Защото не се спазват заповедите и там ги нарича тия деца са родени от нечисти жени. От жени, които са нечисти. Ние ходихме при едно момиче да се молиме, но то не пожела да го видиме. Защото било страшно, лицето било изкривено, главата му. И майката каза, че една наша сестра е завела някакъв арабин там и тя се подписала и с него, родила е арабина и изчезла. И тази сестра каза тук, си изправи, каза това не е вярно и след една седмица си замина. Се оказа, че е вярно. Но и майката явно не е била в изправност. Ние не казваме, нали, че арабина само е виновна и тя е виновна, защото не знаем. Но детето е в такова състояние, че не желая да го види никакъв човек в такова, нали, изродено състояние. Но го пише и ще стане, и това ще става. Тия неща се изпълняват. Изпълняват се бедствията, изпълняват се пророчествата. Дадени именно от тия пророци, които са пророкували и не ги е страх, че могат да бъдат убити, че могат да бъдат мъчени, като Еремия, хвърлени в калта, там в един кладенец, който не е имало и вода, пълнал в калта и с други мъчения. Но са уповавали на Бога и са вярвали, че живота не е само до тук. Не е само до тук. И с вяра някои жени приеха децата си назад
Ние четем от Евангелието, а и сега четеме в Нигерия за възкресението на един там брат. Господ го е възкресил. И сега брат Ради казва, че имал три откровения, три видения, че Бойка не може да се оправи, докато не ми прости на мен. Когато на Бойка, малката Бойка, когато майка й почина, тя ми се обади по телефона и каза: брат Петре, моля ми се църквата да дойде на гробищата да се молим за възкресението на майка ми. За възкресението на майка. Аз нямах никакво откровение, ни видение, ни вяра, ни увереност, че майка ще бъде възкресена. Тя почина от рак, тумор в главата и при това беше, се занимаваше с астрология, не иска да се покая. Аз сънувах един сън, че тя замина за Египет някъде. Но тя вярваше, че ако църква се съберем и отидеме там на гробищата, мисля, че беше в Бояна, Бог ще я възкреси. Но аз не вярвах. Освен това, тогава аз карах работници, карах един зил, работилница и карах 20-ти на работници в, от 10 монтажи в Кремиковци. Това е мое задължение. Мога да отида да ги зарежи и стане скандал. И не само ще... Но немах това, тая увереност, че Бог ще я възкреси. И казвам, молете се вие, ако Господ иска да я възкреси, нема нужда Петър да доходи да се моли. Сега ти можеш да го кажеш, Ради, какъв е... Не, аз нямах сън специално за... Но тя не ми е простила. Нямах такъв сън специално за Бойка. Да? Просто имам такова виждение и от други мои основания и съм убеден, че това е една от причините, главната причина. Не е специално, че Бойка... Да, заради... Ама аз знам защо ми се сърди. Обаче аз го вярвам това. Аз го знам защо е. Защото... Сега вие тук дойдоха, нали, на Величко Веле, сина му. Сега той даде в дружба и каза, аз говорих за ангелите. Защото това четеме, че има ангели. Има ли ангели? Пише ли? Пише. Той стана и вика, ние не вярваме в никакви ангели. А вие може да не вярвате, но ние вярваме. Ние вярваме, че има ангели. Исус казва, гледайте да не презрете някои от тия малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на Бога. Винаги гледат лицето на Бога и се молят за тия малките. И от тук си вадим изключение, че всеки тук един от нас има ангел, пазител, който го пази. И се моли за него, и му помага, и се грижи за него. Веднъж аз сънувах сън, че двама ангели върват с мен. Един от лево, един от дясно. И аз вървам на село по улиците и хората са се наредили отстрани и фърлят кал върху мене. Земали кал така и фърлят върху мене. Обаче като бех облечен в бяла риза с син панталон. Така бех облечен. И като падне калта върху ризата ми, аз поглеждам, калта изгаря, пада и ризата ми става още по-бела. Фърлят кал по мене. А тия двама ангели ме придружават и ме пазват. И са ме пазили от какви ли не събития. И аз вярвам, че с нас върват ангели. Защото апостол Павел казва, ангела, комуто служа ми каза, че кораба ще пропадне, но нито един от вас няма да загине. Ангела му каза. Сега аз съм виждал ангел. Когато съм се молил, той е до мене, е там. От дясната ми стана се е количен, заедно с мен се моли. Аз го вярвам сега, те ако не го вярват, техни си проблем. Теодора също. На Павел. На Павел сестра му. Молих се за майка и виждам майка е починала и в една бяла, брилянтно бяла дреха. Нали я виждам брилянтно блести дълга рокля такава.
И тя също отива в Божия църква да отидат брати и сестри да се молиме там за възкресение. Ама тя го иска. Ама дали ще стане това възкресение? И сега да се сърдиме на брат Павел или да се сърдиме, той, нали, Димчо казва, че тя е казала преди обаче да почине. Товара е много тежък, моля ми се, ако може некои от вас да пости, нали, и да се моли за майка ми. Не знам какво е била болна, а тя беше много кротичка жена. Кротка като агънце, дето, ето, кротките ще наследат земята. А вижте какво става с Павел сега и с Теодора. Обаче никой от църквата не е помогнал. Защото всеки си има грижи, всеки си има работа, но ако Господ е искал, той е мощен и силен, ако тя наистина е вярвала, няма нужда от човеци. Защо човеците ще дойде да я възкреси? Той ще я възкреси. Колко души се молиха за най-ската вдовица за сина? Имаше ли една църква там да се моли? Немаше. Исус пре носачите на момчето и някой му каза, тази жена е вдовица, единствен син, починал, умрял единствения син. Момко остани. И той стана. И той стана и възкръсна. Обаче другите, които са починали тогава в същия ден в Израел, не са били възкресени. Не са били. Нема защо да ми се сърдат и Теодора. Ела, вика да възкресиш майка ми. Ама аз не съм Господ, бе. Аз ви казвам, молиме се, хората оздравяват, но некои не оздравяват. Ние сме се моли за хора, викаме, молиме се и нищо не става. Защо? Защото не зависи от нас, а зависи от Него. Не зависи от Той, който проси, а от Той, който дава. Нали? От Него зависи. Но пак трябва да ходим с вяра и слава Богу, че има такива хора, които вярват, че Бог може да възкреси някой. Но то трябва да стане. То трябва да стане, защото ето казах и миналия път за тая жена, която казва огън гори в гърдите ми. Отидат две сестри, без да ги е пращал никой и тъй, за нас една Библия, чети тая Библия, ако четеш Библията, Бог ще изцели майка. И четат Библията и майки му умират. Кой им каза да говорят? От чой ми говорят? Чети Библията и като четеш Библията, готово. Не става, ето аз съм ви казал. Кричим. Имам един пастир. Целията му става налепена с стихове от Библията. Аз съм Господ, който ти царявам. Бог праща Словото си, то ги царявам. Враните на Исус, аз съм изцелен. Цялата стая. И този човек почина. Значи Словото слабо ли? Не е слабо. Кога ще стане? Когато Господ му каже. Когато Господ му каже. Направи това и това, покай се, за да ти изцеля. Така това Слово е логот. Запомнете го това. И кога ще стане това? Враните на Исус, ние сме изцерени. Кога сме изцерени? Когато живееме по дух. Ако живееме по плът, няма да стане. Той има условия отпред и писано. Апостол Петър казва, ако живееме по дух, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях и в неговите рани ние сме изцерени. По дух. Но ако живееме по плът, няма да стане. А това не се обръща внимание. А тук за тия герои на вярата ние виждаме, че те ходеха по дух и не се интересуваха, а се интересуваха само да изпълнят това, което Бог е казал. Бог казва на Авраам, излез от дома на баща ти. Напусни дома на баща си. Ето ще те заведа там и ще ти показва коя земя ще дам на тебе. Казва на Мойсей. Иди в Египет, остави тук Йотор и дъщерите мои. Отивай в Египет, за да изведеш моя народ от Египет. Кой съм аз? Господи, кой съм аз да отида? Какъв съм аз да отида да изведа цял народ от там? Отивай, защото аз съм с теб.
Бог е с теб. И знаете какви събития станаха, нали Исус? Тоягата и са чудесата. Защо? Защото Бог е с него. Но тръгва некои друг евреи и вика сега, аз ще я да изведа евреите. Ще стане ли? Ма няма да стане. Защо? Защото те повярваха, защото Авраам повярва, защото Моисей повярва, защото Яков повярва. Яков повярва, ако си с мен. Ето неговата молитва, обърнете внимание на неговата молитва. Ако ми дадеш хляб и дрехи да облека, ще ти сложа. Не иска да става просперираш и Господ го благослови изобилно, но той поиска само хляб и дрехи. Не поиска милиони, да бъде просперираш без теб. Така и ние да гледаме на тия, както казва тук в 12-та вече, ние пак ще четеме, като сме заобиколени с такъв рояк от свидетели за чудеса и знамения, които Господ е вършил около нас, нека да гледаме на началника, усъвършителя на живота ни и да опазим вярата си до край, за да отидем и ние в този град. Този град, където Господ е приготвил жилище за всеки един от нас. И да не се притесняваме, и да не се страхуваме, и да се плашиме, оле-ле, какво ли ще стане, къде ли ще отидеме. Вярващи, че Исус е Син Божий, вярвам. Приемаш ли го за Твой личен Господ и Спасител? Приемам го. Моли ли се да ти прости греховете? Молих се. Той ти дава право да се наречеш Божие дете. Ама аз съм грешен. Грешен си, но си Божие дете. Това е, това е положението. Грешен си, но си Божие дете. И трябва да устоим до край. Това се иска от нас. Да му бъдем верни, да устоим до край. Да не продадем вярата си, да не променим вярата си, а да уповаваме на това, което Той казва. Не на това, което човеците казват, а това, което Той казва. И трябва да бъдем уверени, че така ще стане. Господ да ни благослови, наближава Рождество Христово, да ни даде мир и радост през тия дни, да се радваме на Рождество и не се увличайте в други тържества. Коледа, не знам какво, Дядо Мраз, не дейте да лъжите децата. Даваха някакви деца, ги питат едни журналисти и те децата едно казва, да, Дядо Мраз ще дойде от Лапландия. И питат друго дете, защо може би е на 5 години? Вика, няма никакъв Дядо Мраз, това са лъжи. Явно, че това дете е дете на вярващи хора. Това е измислен. Дядо Мраз, няма Лапландия, това е лъжа. И те го дадаха по телевизията. Браво на това дете. Няма, не лъжете децата, никакъв Дядо Мраз. За съжаление и мен са ме лъгали, когато съм бил малък. Дядо Мраз слизал през комина и носил по-такива подаръци на децата. Така, ако имате някакъв въпрос, някаква. Но не става така. Ела, аз вярвам, ако положиш ръце, майка ми ще възкръсне. Да ти вярваш, ама аз не го вярвам. Че... Първо, защото майки се занимава с астрология. Доколко знам, имаше и други неща. Ето, виждате какво стана и с баща й. Баща й казва, че вярва. И преди да умре, казал, Бойке, всичко това аз го правя заради теб, да те успока. Иначе не вярвам никакъв Бог. И умря. И сега да отида да се моля за баща и за възкресение. И няма да стане. Няма да стане. Той умира като атеист. И Димитър, тук дето казва, казал му е, молил е баща си. Абе, татко, кажи, помилвай ме, Господи, защото аз го повтарям това много пъти. Помилвай ме, Господи, защото казва, който призва името Господно в последно време ще спаси. Призови името Господно да спаси душата. Не, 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 не! И така умирам. И сега той ме пита,
ако плати 40 литургии в църквата, дали Бог ще го спаси? Не мога да ти обещая, че го спаси. Как ще стане? Как ще стане? Нема да стане така. Не е казал Исус, плащайте там, нали, на църквата или на манастира и Бог ще... Немам нищо против тия литургии, немам нищо против тия молитви, нали, за покойниците. Ама какво казва Господ? Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И ние не можем сега да угаждаме на нашите брати и сестри, нали, или на православни католици, кои ще да са, а не се притеснава и ще платиме там, нали, ще се молят манастира, Бог ще го спаси. Исус казва, не вярва ли, край, осъден. Осъден. Добре, други, кажи, брат Христо. Чакай да не пикам. Преди събранието е за нужди на Божия народ, да. Значи преди около 2 месеца и половина застанах тук и краката, особено леви крак, много ме болеше. То много там диагнози беха, скъсано мускулни влакна, разширена вена, криви пръсти, гъбички, не знам какво и най-вече рана. Имах рана, кога не казах колко, но сега ще кажа колко беше. Раната беше колкото 2,5, да не кажа 3 монети, 1 левове. Ето тук на крака. По 1 лев. Но не клъка казах, защото уповавах на Бога. Сега, тази сутрин, махнах последната количка. Почти няма вече там. Благодаря на Бога. Той си върши работата, така както и трябва. Сега, той кръка ми се подува още, но аз вярвам, че като е почнал, той ще го изцели съвсем как трябва. Амин. Да ми прости греховете, защото там пише някъде, че Бог не слуша грешници. Но ти каза така, че грешници, ми не сме, Боже, че да. Идвам, нали, с греховете си при Него, да ми прости. И за да не дразна братите си трите, защото аз дълго време предлагам и всички нужди, аз ги представам пред небето, защото вярвам, че тук има, сега ми се каза така, не знам, че тук има специални ангели, които носят нуждите ни горе. Казвам го, да не се отклоня в ерес. Ако ги вярвате, така е. Така чух, това го казвам, за да излиза от устата ми, защото го чух вътре, ти знаеш по-добре как. И затова представам пред небето. И който има на сърце, може се моли. За страната ни, освобождение от духа на Антихриста. Амин, много е важно. Управниците, за вразумяване, да вършат правда и милост към сиромасите. И аз тук си добавя, ако не щет Господ да ни подари смели управници, които да имат само страх от Бога и милост към сиромасите. И моите лични, за защита от всички тия претенции на грабителите към мене. И не към мене, към има брати и сестри, които са осъдени, които страдат. Аз ги представям пред небето. И после има една специфична нужда, която искам да седна, като се молиш тук, да се помоля за нея, за освобождение от някои неща. Това е. Благодаря на Бога за милостта. Амин. А благодаря на сестра Ваня и ако вие забележите нещо, което не е вярно, ставайте, поправяйте, да се оправяме, да не грешим. Зато аз съм човек, може да сгреша и да се заблуда. Нали? Ето, това е да се поправят нещата, да не се заблуждава. Понекога, нали, може да забрави, може фалшиво да сме информирани и нещо. И така, и ние сме човеци и грешим. Ами добре, се молиме за тия нужди на брат Христо. Молете се за всички ваши нужди и проблеми, ще се молиме сега. Нали, преди да тръгна, нали, Нора ми се обади от там, от Кунино, при баба си, и помоли да се молиме и за баба й, да се укрепи вярата й. Тя има Чичо, който се грижи за майка си там, но той пък е влезнал в болница сега на операция. И тази баба е сама, защото знаете, вие има една
дума. Болен ли си бил или болен си гледал? Тя е на легло, не може да мърдне. Нали, с три инсулта жената. И ще се помоли и за нея. Радвам се, че тя ходихме ние там с Димчо и с сестра Васка. Помолихме се да се молиме за нея. Тя не пожела да се молиме. Жалко е, че така беше, но вие знаете, че Димчо е малко по-напорист. А и сестра Васка, трябваше да говориме, трябваше да насилиме да се молим. Нема полза. Моля ви се, нема полза на сила да карате хората да бъдат. Аз познавам много такива сестри, които специално в Православната църква на сила ги карат да постят, да ги заведат на това, да ги пречистят и мислят, че са, вече са по този начин са спасени. И после тия хора, като ги вярваш, ти Бога, не вярвам. И каква полза от това нещо? Нема Господ да приеме човек, който не вярва. Разберете го, на сила, какво ще направиш? Нищо. А сега с радост слуша. И, ама не е била, нали, причастена, не е... Тя никога се е причастявала, когато е била млада. Дай Боже да даде Господ част, нали, от тамошната църква, да изнесат, нали, и Господна трапеза. И да се спаси тая жена. Това е волята на Бога. Каквато и да е, може да е такава атеистка да е била, комунистка да е била, каквато ще да е била, щом повярва, щом извика към Бога, Господ е готов да я приеме. И аз вярвам, че там тя е много радостна, но рад, че баба и вижда, това гълъб, че стои в стаята и казва, мърда си главата, гледама гълъб. Гълъба е символ на Святия Дух. И той действа там. И сега тя иска да изсечете. Преди това не искаш, сега иска да се молят, иска да идва, ние пък да се помолим, да й помогне Господ. И на всички такива, които имат такива болни, имат проблеми, да се молим за сестра Васка, за брат Йордан. И той има проблеми, той е вече на 88 ли, колко е. То годините няма значение, както каза брат Христо, но той човека е в немощ, лежи, не може. Господи е на помощ на сестра Васка. И ако можем пък с нещо на такива хора да помогнем, каквото можем, да им напазаруваме или нещо да им направим, да им... такива хора да ги издириме, особено сега по Рождество. Нали, аз с нощи гледах това предаване за тия благотворителни дейности на християни. Слава на Бога, че има такива хора, нали, правят такива благодеяния, нали, такава българска Коледа. Това е една, тия политиците го правят. Но си има отделно хора, благотворители, които вършат тия неща. И сега, както там в Хитрино, от едно училище, Върчанско ли беше, къде е селото, са събрали храни, дрехи и тия деца събрали и те ги питат журналистите, откъде вземахте пари? Ами отличните ни пари, които родителите ни ги дават за закуска. Решихме, няма да закусваме една-две седмици и парите ще ги купиме храни, боб, леща, други неща и ще ги пратиме на тия хора. Съгласен съм, че сега ще кажа, държавата е богата. Да отпусне няколко милиона там, 20 милиона, не децата да носят. Но е добре децата да носят, защото се учат да дават. Защото като дават, получават удовлетворение. Те получават радост, когато дават, когато вършат такива дела и такива благодеяния. Дай Боже да се научат и управниците да правят такива дела, за да вкусат от благодата и от радостта. Кажи, брат. Петър, един път те попитам какво значи благочестие. Ти ми каза, брат, кое? Благочестие какво значи? Ти го мисля, че каза благи и праведни дела и нещо такова. Кой ще се запише? Благи и, чест, и честни дела. Благи, честни. Благи. Ако за тия благодеяния, които правим, има някаква сметка, това вече не е благодеяние. Това е търговия. Добре. Искам да кажа, затова сетих се нещо. Каза, че никой не трябва от близката да го караме на сила да вярва.
Никой не трябва да покараме на сила да вярва. Еми ако го напиеш и го, вие знаете за Волтер. Волтер, нали знаете за Волтер? Баща му го е карал всеки ден да чете по 2-3 глави от Библията. И той е намразил Библията. И става най-големия противник на вярата. Защото го е карал на сина. Но когато умира вече, казал на сина си, синко, ако искаш в този момент да имаш мир, преди да се заминеш от този свят, имай чиста съвест и върши добри дела. Върши добри дела, имай чиста съвест. Все пак това, което е чел, това, което е останало и е проповядвал. След 100 години няма да има нито един екземпляр от Библията, а след 100 години неговия дом е склад на Библия. Кажи. Имам пари братовчет, който е налегло вече, не знам, повече от 4-5 месеца. И аз ходих, го посетих, когато го влезе от болницата. Той е в съзнание, нали, само за ето лежи и сега почнава да става. И му дадох, казвам, нали, мирен договор. И дадох му едно евангелче и казах на сестра му, тя е там, сестра му, леля му, кому да се грижат, да му четат и да чете и да приеме. Да вярва и да приеме. Започнахме да говорим как е, да бъда кратко. И след това питам леля му, как от сеце, Фердинанд, иска ли да говорим пак за вярата? Да се молим в черквата за него? Не е готов. Като стане готов, тогава ще се обади. Значи той не приема. И сънувам сън сега тук преди 1-2 дена. Той в село беше построил, ти знаеш, един край сме, товар какво значи. Един хубав товар с комшията си. Да. Ама Мереклийски, той е така майстор. Да. И сега сънувам, че този товар го няма, а него не се сложил на някаква като лека мрежа. И го питам, бе, Фердинанд, защо го няма оград? Ами там от върта фърчаха камъчета, чупили прозореца на комшия. Те такива истории, те свърхъестествени неща. И фасанува пък друг братовчет, той е в среща, така ние сме се наредили, той пък там възстанови едни стари работи, направи ги както... Сега там няма нищо изкопано, изкупка. Не знам какво значи... Господи... Ами значи това, което строи тук на земята, няма нищо. Няма нищо, това е гола вода. Та, за мен си и за страната си представиха, представям ги тия мои предупречени, Господи да ги доведе до победа. Амин. Може. Значи родини, първи братовчеди, които имаме, Господ да ги докосне. Но не може да отстъпиме от Словото. Който повярва и се кръсти, спасен ще бъде. Който не повярва, ще бъде осъден. Затова трябва да настояваме да повярват, ама на сила не се получава. Насила не се получава, аз съм свидетели на мои роднини и ви казвам, когато закъсат, когато стигнат до, нали, до крайност от това, но не винаги, не винаги е така, защото някои се озлобяват. Ако има Бог, защо съм болен? Ако има Бог, защо ме отрезаха крака? Ако има Бог, защо еди какво си? Ако има Бог, ама ти вярваш ли? Ами не вярваш. Е, какво търсиш? Има Бог. Има, нали? Аз съм уверен. Ето аз не съм уверен, аз знам, че има Бог, защото съм видел много дела, които Бог е извършил. И боли ме за мои роднини, които, но голяма радост е, когато си спомням, получи епар на моя първа братовчетка мъжа Иван. И ме повиках там и се молихме, занесе, тя занесе един потник, нали, молихме се върху него, Иван прие потника в Пирогов, на сутринта стана, това е големо чудо, и ме повикаха от тях, направихме отричане по мирния договор, молихме се за изцеление, молихме се за прошка на греховете, и като тръгнах от там, такава радост ме изпълваше в рейса, че в рейса започнах да тъна никъм и да си пее, хората се обръщат, ама аз не мога да се удържа. Такава радост ме изпълни, че този Иван повярва, прием Господ Исус Христос. Бог го изцери. Докато, нали, директните ми, тя също жена му повярва. Директните ми роднини по плът, които са, тия, които са женени, за тех вярват. Тия, които са ми кръв, те не вярват. А, ти ще ни кажеш. Нали? Ти ще ни кажеш. Аз няма да ви кажа, ама Бог ще ми каже. И ще застанете горе, и ще застанете, и ще
И ще се чудите, и най-голямата трагедия е, че аз съм дошъл при вас, донел съм ви един мирен дух, вие не сте го погледнали, хвърлили сте го, и Господ е дошъл в къщата ви и е искал да ви спаси и да ви подари вече живот, и вие не сте обърнали внимание. Това е най-страшно. И затова сега тия мирни домове, като ги разнасяме, знаеме, че такива хора има, които са повярвали чрез това мирен дом. И са намерили спасение на души и царение на телата. Но пак ти казвам, брат Христо, не става на сила. Не може. Ние само може да се молим. Може да се молим. Ами добре да се изправиме, сигурно закъснехме, аз съм си загубил часовника, сигурно. За Пламен? Още не са ми свършили проблемите, още ми атакуват, нямам да правя. Просто да помогна. Ами така е, Пламен, на тази земя ще има проблеми, иначе като няма проблеми, ние забравиме Господ. Нали? Ако нямаме никакви проблеми, така е, за кого ми е Господ, всичко си имам. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти и за тази вечер. Ние сме събрани в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божий, и вярваме, че Ти си тук с Твоя дух, Ти си тук и с Твоето Слово, и в Твоето Слово има дух и живот. И ние разчитаме на Това Слово и Ти благодариме за великите обещания и за примерите, които ни се дават тази вечер чрез посланието към евреите, за да следваме техния пример и на Авраам, и на Исаак, и на Яков, и на другите патриарси, и на Гедеон, и на героите на вярата, и да не се страхуваме, когато Господ е с нас, какво ще ми стори човек, ако Господ е с мен. Слава да бъде на името Ти, молиме Те за тия човеци, наши сънародници, които ги употребяваш, и мъже, и жени, за да отидат и да кажат две думи за Теб. На някой човек, който се е забравил, който е извършил престъпления, има опасност да бъде погубена душата му, да се покаят, да се върнат, за да бъдат спасени и душите им и да живеят вечен живот. Молиме Те, Господи, за всички наши роднини, за братовчедите на брат Христо, за моите братовчеди и децата на братовчедите ни и за всички други наши роднини по плът, роднините на бащите ни, роднините от рода на майките ни, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите, защото каквото и да им говорим, ако Ти не ги докоснеш, ако Ти не ги привлечеш към себе си, ако Ти не им дадеш, им подариш вяра, нищо не можем да сториме. И затова молиме за Твоята благодат. Твоята благодат да бъде с нас, когато говорим, когато общуваме, когато благовестваме, когато се молиме, Твоята благодат и Твоя мир да бъде с нас. И Твоя мир и тая благодат да преминава върху ние, за които се молиме. Молиме Те, Господи, за тази жена Рада, за която се молихме преди малко, изцери, стопи това образование в гърдата, и аз съм свидетел на моята племенница Румяна, как изчезна това образование без операция, без никакво лечение. И ето от тогава минаха може би 30 години и тя е жива и здрава. Така Те молим и за тази жена Рада да изчезне това образование в името на Исус и тя да бъде здрава. Молиме Те за Нора, Господи, укрепи я сега, тя е сама, прибавай да помага на Вас, сили и давай, Господи, и укрепи баба й във вярата, да повярва с цялото си сърце и с всичките си сили, за да бъде спасена душата й и да живее вечен живот. Моля Те, Господи, да благословиш и Чичо, който е в болница и днес или утре ще му правят операция. Бъди с Него и Той да повярва и Неговата душа да се спаси. Молиме Те, Господи, за всички наши близки и роднини. Молиме Те за брат Йордан, Господи, и съпруга на сестра Васка, който също е в отеснение. Укрепи здравето и силите ми и на нея и дай сили. Молиме Те за брат Василий, цари сърцето му, и сестра
Сенска укрепи, Господи, и Иво го върни от лошите пътища и освободи го от алкохола. Благослови Антуанет там, пази го и помагай му в тая чужда страна. Господи, благослови всички други наши брати и сестри в чужбина, Валерий, брат Никола в Чехия, тия, които са в Германия, в Испания, в Португалия, в Франция, наши брати и сестри, молиме те за сестра Данче, имала е проблеми с сърцето и чрез сърцето и сега те молиме за брат Пламен и неговия дом. Моля те съвършено изцеление на духа, душата и тялото на брат Пламен. Изцери тялото му. Молиме те за неговия внук Кристиян. Изцери го и помилвай го. Мир дай в домовете на дъщерите му и благословени изцерение. Господи, ти знаеш, че викаме към тебе. Денем и нощем за това дете Петя. Изцери коляното, изцери крака и изцери окото. Изцери я и помилвай, Господи. Молиме те и за брат Панчо. Изцери го, изцери ушите му, изцери очите му, да вижда. Господи, ти си мощен да го развържиш, да го освободиш и да го изцериш съвършенно. Милост за брат Божидар. Боли го крака, Господи, смилни се за него и промисли за средства за операция. Милост за сестра Иванка и заради Господи, помилвай ги, на Тебе уповават. Докосни се до тях, мощен и силен си, Господи, да ги освободиш, да ги развържиш и да ги помилваш. Господи, промисли и за квартира, и за отопление, осветление, храна и за всичко. Господи, молиме Те за брат Кирчо и синовете му, помилвай ги, благослови ги и съпругата му. Господи, бъди с тях. За брат Виктор, помилвай ги, бъди с тях и ръководи ги. Господи, молиме Те за брат Петър, брат Пепи. Господи, невъзможното за човечето е възможно за Тебе. Развържи го, освободи го от това сковаване на крайниците, да може да го видиме между нас, Господи. Слава да бъде името Ти, молиме Те за брат Тодор, нормализирай кръвта и изцери го от този дявол, наречен диабет. Милост за сестра Ваня, за дъщерите й, милост за брат Иво и за неговия дом. Господи, бъди с всички нас и ръководи ни, пази ни, милост и за Павел. Господи, помилвай брат Павел, укрепи здравето, живота му, душата му пази. Молиме Те сега за брат Панталей и неговия дом. Благослови Христо и цари го от настинката, да се нормализира температурата и той да бъде съвършено здрав, за да ходи спокойно на училище. Благослови и Теменушка и укрепи я там във вярата и я пази от всяко зло. Милост за всеки един от нас. Бъди с нас и ръководи ни, Господи, и пази ни. Молиме Те, Господи, за Яни. Това момче, което е било по-добре, сега отново има някакви нападения. Смили се за него, помилвай него и баща му, на който в Дупница са направили операция, и с майка му благослови целия този дом. Господи, помилвай тежковолните. Милост за сестра Розалия и Христина. Господи, чакаме да се прославиш в този дом и да настане мир и радост. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Милост за Йонка и Роси. Промисли за квартира, защото са ги подгонили от тази квартира да намерят подходяща квартира. Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Милост за малката Бойка. Господи, освободи я от непростителния дух. Тя е объркана и чита, че нашите събрания не са истински. Ходи в православата, но и там казва, че не са истински. Лукавия лъже. И ние Те молиме, Господи, да му запретиш и да не я обърква, но тя да се стабилизира, да се концентрира и на време да идва на служба. Господи, благослови всички Твои люде. Молиме Те за страната ни, за народа ни, за управниците.
Вложи в сърцата им, Господи, желание да помагат на този народ и да не мислят само за кесиите си и за джобовете си, но да помислят и за сиромасите. Вложи в сърцата им, Господи, благотворителни чувства и желание да изживеят радостта от даването. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, пази домовете ни, пази ни по пътищата, пази ни от настинки, от заболявания, от препъвания, от подхлъзвания, от падания. Господи, молиме те за някаква сестра, свидетелства, че е падала 4-5 пъти, може би това е. Имела благословия, помилвая, бъди с нея и ръководия. Господи, смили се за нас. И сега всички заедно желаем да ти се помолим, Отче святи и правени. Молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и сила и слава во веки веков. Амин. Нема желаящи за вяра, за символа на вяра. Добре, казвай, ако имате нещо, ако имате някакво откровение, брат Христо, ако има... Имаш ли нещо? Имаш. Казвам ще. За роднините. Една картина на дърво с малко листа. Но малко листа, но са му и къси клоните, като че ги е изрязвано, прочиствано. Що са малко? Така, за тази жена, която има образование, Ираклия, какво е? И ще ме потърсите, и ще ме намерите, и като ме намерите, ще ви изтеря. Тя търси. За Антуанет. Значи виждам го облечен в униформа на завършващ студент, нали знаеш? Да. Имат едни шапки, едни дълги пелерини. Така го виждам. Черна униформа. Да. Така, за Петърчо, в каквото повярва, това и ще получи. За Христина, значи един голям валик се движи по наклон. Голяма тези си там, това е дома. Голям валик. Ама не валира ново шосе, просто. Се пуска по асфалтово шосе, обаче надолу върви. Така, за управниците водят пазарлъци. Какво? Водят пазарлъци управниците. Не, водят пазарлъци, надолу върви. Ами аз ще продължа за управници отзад напред. Управници са под духа на Антихриста. Това чувам, това казвам. Под духа на Антихриста. Под влияние на Антихриста. И тази жена с гърдата не са се молили. Просто там така на качина. Очертаната на гърдата виждам нещо черно и там се премета някаква книга. Все едно книга. Сега Евангелието и започна да чете Нов Завет. И сега като взема мирния договор, едно по-лошен го изповеда греховете си, направих аз усетих помазание, като се молих за нея, тя нищо не усетила.
но вярата не е усещане. И така, дай Боже, да се изцели жената и да се спаси. Тя на 70 и колко години, но има проблеми там с накати, нещо правят, изчезват, дрехи от гардероба и за съжаление се занимават тия глупости някакви. Особено сестрите, няма полза от тази работа. Страдат хората, защото не знаят какво правят. Ами да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ и Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата на Господ Исус Христос в България и в целия свят от сега и до века. Амин.